Мисля, че това, което ето тези последни години се случва, разбира се, много ще се радвам с подкрепата на Министерство на образованието и Министерство на културата това да продължи. Аз неведнъж съм споменавала за това, че преди години, преди 89-та година, особено последната 10 година, яни, как да кажа, значи от някъде 79 до 89 година, аз много активно, заедно с мои приятели, музиканти, като Антони Дончев, нашия прекрасен пианист, с който много отдавна работим, и който много се радвам, че сега е диригент на Биг Бенда на Националното радио, с Любчо Денов, другият пианист и композитор, който всички познаваме, разбира се. И още много имена мога да изброя, с които ние правихме образователни концерти. И които всъщност се провеждаха, доколкото си спомням, и с съдействието, подкрепата на Министерство на образованието и Министерство на културата в класическата музика и джаз музиката. Изпълнители, ние сме обикаляли по села, по малки градчета, не само по големите градове. И сме правили стотици концерти. И влизайки в часа по музика, или пък в училище, в техния салон, събирайки цялото училище, примерно, организирайки ги. След години сме събирали един вид, лично и за себе си, плодовете от това, което сме правили. Примерно, неведнъж съм имала случаи, в които след концерти са идвали да ме поздравяват и между тях, о, вие не си спомняте, обаче, примерно, идвахте в Велинград, еди кое си училище, аз бях в средния клас, 7 или 8 клас, да кажем. И тогава се запалих по джаза и до сега слушам и затова съм тук, един вид, на вашите концерти. Тоест, това, което сме правили, не е останало на празно. То е нещичко сме дали на тези деца. А от един клас никой не очаква всички да се запалят по тая музика, дали ще е класиката или джаза, но от един клас един човек да се запали. Пак е нещо, което ни радва и години след това, което сме правили, виждаме, че то е имало резултати и било за добро. Жалко, да, че всичко това се случва в 21 век, когато човек се гордее, че вече технически е постигнал много неща и голям напредък има. Но ето, че за съжаление, това е всъщност една доста сложна, бих казала, структура, която не може с 2-3 думи да се обясни, но аз мисля, че отново, пак връщайки се към изкуство и към музика, това, което ще ни обедини, е смесените проекти на различни хора на изкуството от различни страни. А защо, аз след това се и питам, и защо ние, хората на Балканите, които имаме толкова общи неща, и най-вече и в културата, защо не правиме повече такива прояви, фестивали на балканска музика, на среща на балкански поети, среща на съвместни изложби, примерно, в различни области на изкуството, и не само изкуството, и на литературата, още на културата с една дума, и на творчеството, и на киното, между писатели. Аз мисля, че много неща ни обединяват и може би тези повече са нещата, които ни обединяват, отколкото ни разделят. И ние ще сме силни, когато сме обединени. Когато се опознаеме повече. Един балканец познава по-добре един американец, отколкото един босненец или един харватин или един румънец, да кажем. Но това, което нас би ни обединило, е чрез универсалният език на изкуството. И ние там ще се опознаем и по-добре.
Аз мисля, че това трябва да го направим. Такава идея всъщност ми беше подала, аз си спомням, една много интересна среща имаше един голям концерт, който Турската национална телевизия направи преди няколко години, 3 или 4 години, в Босна Херцеговина. И с оркестърът на симфоничния оркестър, техният, като мога да ви кажа, че такива прекрасни гласове чух там. И на пресконференцията една сръбска журналистка ме попита какво мислите по този въпрос, за това защо Балканите са толкова разединени, защо не се познаваме достатъчно добре. А не може ли това да стане чрез езика на изкуството? Аз казвам, точно това е моята мисъл, това е моята идея. Че ние ще се опознаваме много по-добре, примерно, ако направиме, да кажем, в момента ми хрумва, един балкански джаз фестивал. Защото има прекрасни изпълнители във всяка една от тези страни. Може би има, да не казвам нещо, което е неточно, на балканските филмови дейци, на балканските филми, където също има много, много силни представители. И във всяка една област на изкуството, което ще ни спомогне не да се разединяваме, а и да се опознаем, и да се разберем, и да сме заедно.